Може би пролет и в българския тенис, една от легендите на българския тенис, Маги Малеева в студиото на Денят започва. Добро утро. Добро утро. Къде гледа вчера матча с Гришо? Дали така успя в детайли всичко да видиш? Или как ще коментираш успеха му, който наистина е гениален? Ами ще ви разочаровам, но не съм го гледала нито един път, защото ние имаме 3 много малки деца и тези нощи бебето още доста се буди и така се получаваше, че всяка сутрин остават където телевизора някой спи и не можех да ги буда. И за съжаление следях по телефона си, нали, резултата. Успеха му е невероятен. Не само, че е първият български мъж достигнал до такова ниво в турнира, ами един вид големите шлемове за тенисистите са като олимпиади. И през тази седмица Григоре в момента е сред първите 8 в света, което е абсолютно невероятно постижение. Виждаме го вече, не знам дали това от вчерашния матч, аз не мога да преценя. Да, ако може би сега ще имаш шанс да видиш отблизо играта му. Не от вчерашния. Но все пак твоите очаквания за това, което предстои, страшен съперник има срещу него, но пък май не е невъзможно да го бие за първи път в кариерата му. Ами да, аз първо искам да кажа да нямаме толкова много очаквания и наистина да оценим това, което той е направил до сега, което е направил миналата година, е страхотно. Безспорно имаме момче, което показва, че може да се сравнява с най-силните в света. Много големи специалисти казват, че Григор има голям талант. Така че, според мен, той има възможност да победи Надал. Григор има талант да играе с най-добрите в света, така че може да бъде размазан, кой знае, но според мен има шанс. Това, което е направил, пак, както ти каза, да подчертаем, е достатъчно в някаква степен. Ние винаги искаме и още успехи. Той се изправи за четвърти път срещу Надал. Доколко това за един играч от такъв ранг, за един спортист има значение, за да познава техниката на съперника? Ами хубаво е, че са играли няколко пъти. Мисля, че Григор е печелил сет срещу него. Предполагам, че Григор знае и си вярва. Той знае, че има шанс. Няма голямо значение дали са играли или не са играли за утрешния матч. Шансовете може би също са важни, и човека до него като треньор, между другото коментират освен треньора по световните медии и партньорката му, която те питат непрекъснато за нея, дали му дава някакви съвети. Какво друго има значение според тебе за успеха му? Мисля, че на този етап за Григор най-голямо значение има това да работи много здраво, защото той е страшно талантлив и това е точно промяната през последната година, че е станал много по-дисциплиниран и много по-сериозен на тренировка. Това за него е абсолютно номер едно. Това е нещо, върху което трябва да се концентрира. Нали, хубаво е, че си има приятелка. Не знам тя дали го... Дали си говорят за тенис изобщо? Ами сигурно си говорят. Тя със сигурност е един невероятен пример за страшна отдаденост. Надявам се това да му влияе добре. От друга страна, сигурно не е лесно да си гадже на най-известната жена в света. Не знам това дали е много добре. Казвай, дисциплина, талант. Всъщност това ли е формулата, за да стане човек шампион, за да стане един такъв спортист? И да обърнем внимание на Цвети, защото нейният успех също не е заглъхнал. Тя сега е за малко в България, след това продължава напред. Ти си играла с нея, познаваш добре начина и на работа. Как ти посрещна този успех? Ами успеха на Цети също е огромен. Значи тя спечели турнир от първа категория, това са най-силните турнири след големите шлемове. Аз никога не съм очаквала, че тя ще спечели такъв турнир, защото тя победи няколко от първите 10 в една седмица, така че успехът е много голям. Формулата за успех със сигурност без труд няма. С много труд и малко талант може да успееш. Много случаи сме виждали, където има много талант и малко труд и не става. Така че, ако има някаква формула за успех, че за да има шанс да успех, трябва да се скъсаш от работа. Да си припомним обаче твоите славни успехи. Четох едно интервю тези дни, че когато си побеждавала, след това не е можело да спиш едва ли не.
Така ли се посреща победа? Така ли се живява победата? Ами това беше много силно ми се случи, когато спечелих турнира в Москва и тогава беше страшно напрежение на края на годината, имах шанс да се класирам за Мастърс и трябваше да продължа с още състезания и след този турнир наистина 3 дни имам чувство, че пулса ми беше, не знам, на 203 дни не можех да се успокоя и така и още на следващото състезание загубих първи кръг. Но наистина бях невероятно, не съм изпитвала такова щастие. Виждаме архивни кадри, може да разкажеш за тях, ако си спомняш за какво става дума. Това е Мануела, предполагам. Това е една от най-големите победи на Мануела. Тя побежда... не, това съм аз. Това съм аз на 17 години, когато побеждавам Мартина Навратилова и всъщност стигам до четвъртфинал на US Open. И съм на 17 години, бях много добра. Леле, колко години са това? Сега съм на 39, ще стана 22 години. 22 години. Да. А как се бори напрежението преди да се излезе на терен? Има най-различни начини. Понякога не успяваш да се справяш и напрежението побеждава. Но напрежението в тениса е много голямо и много често, защото ние играем състезания всяка седмица. На мен много често ми идва в повече. Защото това е все едно да имаш изпит всяка седмица. И не един, а няколко, нали? И неизбежно в някой момент ще се провалиш, защото шанса да спечелиш турнира, дори да си в първите 10 е много малък. Аз съм била, нали... Мисля, че съм спечелила 11 турнира. Аз съм играла не знам колко турнира. Значи, както и да искам да кажа, че напрежението е голямо и трябва да успееш тази емоция да превърнеш в нещо позитивно и наистина да осъзнаеш, че ако без това напрежение, то показва, че имаш желание да играеш и искаш да побеждаваш. Ако не ти пука, също ще е пагубно и няма да играеш добре. Има най-различни начини за справяне. Виждаш ли продължението на Цвети и на Григор, които имат още много да пишат в историята на тениса, но децата, които тренират в момента, предполагам, че следиш изявите на по-младите? Има някои малки деца, които играят добре. Не мога да кажа, че мисля, че има едно детенце, Адриан Андреев, който играе добре. В нашия клуб има много деца, които играят. Аз мисля, че е ужасно важно, за да има шампиони, да се обърне много голямо внимание на масовия спорт, да има възможност децата да играят в училище, в кварталите, по детските площадки. Това е нещо, което липсва в България. За да има шампиони, трябва да има условия. Хиляди деца да обожават спорта и да спортуват. Спортна култура в България все още няма. Все още се очудвам, ако излезна да тичам в парка и видя друг тичащ. Така че, според мен не е правилно много пари да се изливат в непрозрачни федерации и да се строят мотописти или големи стадиони или да се организират много скъпо струващи състезания. Това не помага за спорта, за изграждане на култура на спорт. Следиш ли зимните спортове? Да си призная, много не следа спорт. Искам да те питам за някаква прогноза, свързана с Олимпиадата и нашите състезатели, които скоро ще не мога да дам никаква прогноза, не съм... Ще гледаш ли Олимпиадата? Тази Олимпиада ми е ужасно неприятна, не подкрепям режима в Русия, не подкрепям закона, който имат против, как се наричат, хомосексуалистите. Въобще не мисля, че не ми харесва тази Олимпиада. Ще спреш телевизора тогава. Не, може би ще гледам, разбира се. Моите огромни уважения към отделните спортисти. Те чакат 4 години, за да се изявят, така че това, че режима е такъв, не е въобще свързано. Всъщност много световни политици избраха тази позиция, българските не, но със сигурност това, което казваш ти като протест, беше изразено вече в медиите. То ще се види по време на Олимпиадата. Благодарим ти много за това участие. Сега останете с деня, започва и спортните новини. Валери Генов ще ви ги представи.